Пътуващата изложба «Духът на акварела» представя избрани творби от третото международно триенале. Много се радвам, че тази изложба се случва в началото на годината. С нея регистрираме един изключително силен старт за изложбения план на галерия, художествена галерия Жорж Папазов. Радвам се, че се случва тук в Ямболския бизнес стенд. Много се радвам за голямата подкрепа, която имаме от страна на организаторите на изложбата, Цяма Тодорова и Краси Тодоров. Партньорството и подкрепата, която имаме от страна на община Ямбол, Национален фонд култура, акварелното общество, което обхваща държави от цял свят, от петте континента. Така че това е чест за Ямбол, че се случва. Организатор на проекта отново е фондация Международно акварелно общество България. Ние скромно започнаме във Варна, вече преди повече от 10 години. И според мен е постепенно натрупване, много голям потенциал имаше отношението, което ни изградихме с нашите колеги в чужбина. Учихме се, гледахме какво се прави по света, взимахме най-доброто и мисля, че сега в историята на акварела, въобще на Световната асоциация на името България се спряга с една много изключителна, сериозна визия, представяне и уважение към изкуството акварела въобще като цяло. Така че това ни даде и усещането да надграждаме и да се опитваме да направим всичко, което е по силите ни, за да представим по най-добрия начин вече трето триенале. За мен е чест да видя това развитие, защото това е през 3 години и наистина, когато е през толкова голямо време, скока е по-голям. За мен е качеството на това триенале е по-добро. Сега, говорим за Европа, имаме много добри европейски художници, имаме от Азия също много добри, имаме от Латинска Америка със сигурност, Австралия, имаме от Близкия изток също. А как ще се развива от тук нататък триенале? Първо, че ще пътува още до юни месец и второ, по-нататък ще подготвиме след... Няма и една година след завършването, ще почнем да подготвяме следващото триенале. В Безистена и галерия Кръстев впечатляващите акварели остават до 10 февруари. След това пътуващата изложба ще се отправи към Стара Загора, Пазарджик, Благоевград и Кюстендил.